Здравейте, играем Майнкрафт. 14 епизод. В най-епичния епизод сме заедно. Не, буквално ще не е епичния, защото гърмим TNT. Но първо да се наспим. Та, може би виждате в инвентарите ми има нови неща. Това са лъкът, все още нямам стрели, и енчантната желязна кирка. Успях да я енчантна, някакъв си тъп левел първи. Ефисиенси нещо си там. Да. В този епизод ще грамим TNT. Този път днес ще го кръмнем. Трябва ни флинтен стил. Също ще вземем един чест, за да си приберем всички неща там. Представете си, че умрем. Какво става тогава? Защото там има големи нива на лава, къде ще го гърмим. А къде ще го гръмне е изненада. Тъй трябва да сложа този чест. Ето тук, някъде в края. Тъй слагаме всичко ето тук. Че мога да го направя с Shift. Но пък така искам да го направя. Така. Така. И така. Слагаме TNT-то и флинтен стила тук. И отиваме... Всъщност... Може би да. Бе, на къде отиваме аз? Ще ви кажа, че ще го гръмнем на Bedrock level. Няма да гръмнем Bedrock, а това го знам. Тъй, че не се тревожете. Просто искам, понеже на тези нива се намират доста диаманти. Не доста, ми се намират диаманти. Искам да видя... дали мога да намеря още. Между другото, искам да ви честитя Велик ден с малко закъснение. От един ден. Голямо падане стана. Тъй, тук, докато слезем, съжаление трябва да го гледате. Ако искате, може да прескочите малко по-нататък. Пък толкова не ви се гледа. Тъй, аз долу имам разкопки до Bedrock level. Ще си избера едни. Няма да са на случайен принцип. Има доста лава близо до нас. И също така голям риск да умрем. Но пък, нали, сериала е за фън. Да си умираме. Какво ще загубим? Един тъп флинтен стил. Аз имам много флинт вкъщи. Чувате ли лавата? Не, аз я чувам. Така. Това си е стрикно да не се влиза насам. Така, поставяме TNT-то ето тук. Така, моментът. Опа! Уау! Какво стана? Падна някакъв гравъл. Не мога да видя какво стана. И... Тъпанара, аз не си взех кирката. Тук не виждам много, но сега ще се върнем за инструментите и ще разследваме. Не искам да влизаме зад този гравъл, защото може би... но си имаме къбълстоунче. И едно дърче. Та не умряхме. Въпреки, че и да умрях, бяхме умрели. Щеш да е. Нямаше да има проблем. Много звука на лава много ме дразни. Не знам. Малко така звучи плашещо. Тя лавата си е доста плашеща, ако питате мен. Не, че нещо, просто да си умреш в лава. Бая бруталничко си е. Аз съм се палил от лава и съм умирала в лавата на други светове. Но все пак се е бая бруталничко да умреш в лава. Така ти изгарят всичките неща и направо... Пък и аз веднъж се запалих с диамантената кирка и направо, представете ли си, реших, че ще е такова. Реших, че диамантената ми кирка ще отиде на вятъра. Представете ли си какъв шок е?
Мале, аз съм много тъп. Забравя да си оставя екипировката. Мале. Представяте ли си, ако бях умрял, това всичкото нещо отива на вятъра. Добре, че не умрях все пак, де. Иначе, благодаря ви за съветите, които ми давате за Майнкрафт. Много съм ви благодарен. Обаче, повече неща ги знам. Иначе, Гравъл не знаех, че е чакъл на български. Да. Както и да е. Тук мисля да строя най-тъпата ми идея, може би, но мисля да строя хотел за крипър. Шегувам се. Това за хотела наистина го мисля. Не знам защо, просто е така за развлечение или... Как мислите вие, да го построя ли или не? Кажете ми как мислите. Ще ми трябва само кирката, да прибера само... Как мислите да правя ли хотела? Без това няма да има никаква нужда от него. Вие решете. Искам да оставя този флинтен стил, той вече не е нужен. Ох, тъпата ми мишка. Другото, аз съм на лаптоп. Тук, както видите, си посях шугаркейн. Исках да отглеждам шугаркейн. И се направих един приток на вода. Ох, още един път ще извървим дългия път. Не, пак не си вземам нещата, просто така. И аз пак не си оставих. Не, мисля да ги оставя ето тук. Доблестният рицар се сваля. Всичко дрехите. Оп, какво има там? Без да ги оставя ето тук. Без това никой Херобрайн няма да ги открадне. Да, това е в кръга на шегата. Така, слизаме на Bedrock Level again. Ще кръста този епизод експлозия на Bedrock Level. Ако бях умрял, ще да го нарека смърт на Bedrock Level. Ами да. По принцип не ги казвам тези неща, как ще кръща епизод, но... Хайде сега, ОМГ. Ах, маля, много мразя да слушам лава, просто е досадно. Ме позволите да си изключа звука на компютъра. Ах, да. Така... Да отиваме да изследваме какво е станало след експлозията. Този път видяхте, че го гръмнех. Да, наистина го гръмнех. Тъй. Аз ще го махнем. И наистина по-бързо ги разбу. Тук ми е взел един торч. Чай да поставим тук един торч. Малко редстоун има. Редстоун всъщност не е толкова важно, имам 1000. Много редстоун. Така, да видим дали някъде наоколо няма диаманти. Защото искам много диаманти. Не, че искам много диаманти. Просто искам диаманти. Някъде тук да има диаманти. Ехо, диаманти. Явно няма. Ще претърси още някъде към една-две стени. И да. Малко тъмно е, знам. Скоро не съм мислил да... Ах, свърши ми кирката. Ах, мале. Ах, крап. Този гравъл, между другото, що е паднал? Да се прибираме вкъщи. Извън екран ще изследваме, ако открия диаманти. В следващия епизод ще ги вземем, защото искам да има един интересен епизод. Да, между другото, обмисляйте за тази идея. Горе-долу безмислена за хотела. Наистина ли да осъществя или просто да остане един план, който няма да бъде осъществен.
казвайте просто, защото и аз не знам какво да правя. Не, наистина не знам какво да правя. Да, и също така ми давайте идеи, хора. Без вас този сериал не става. Да. Лично се надявах да открием нещо повече от малко, да ни казвам къв редстоун. Сега ще ви покажа наистина колко много имам от този редстоун и за какво ми е точно този редстоун. Другото аз трябва да се направя. Оф, дяволите. Не. Аре пак. Ах, мале. Помня когато за първи път изследвах тази мина. Ти ще се качваш ли или ще се легавиш? Определено ще се легавиш. Вау, дами и господа, не можем се качим. Да. Много съм тъп. Трябва да направим нова кирка. И аз извън екран ще изследвам. Май стана 15 минути епизода, мисля, че да. Може да е повече. Тъй така или иначе трябва да се прибираме. Трябва да бием доста път. И път ще набия. Да. Не беше толкова много. Той път като ли беше по-малко. Да видим дали шугаркейна е пораснал. Не, що да расте той шугаркейн? Съпие шугаркейн, що не растеш? Пък аз толкова тъпо го използвах. Доста. Така, направим нова Iron Pickaxe, да я инчантнем, ако можем ли. Просто да свършваме епизода, че направо. Така. Iron Pickaxe. Всичко тук. Тъй. Да, това ще е от този епизод. Чакай само да видим дали мога да я инчантна. Ма не, аз не мога. Знам защо не мога да я инчантна. Аз само си инчантнах меча. И то вече ми казва, че не мога не мога да я инчантвам нищо друго. Направо си е бая тъпо. Ако се чудите какво е това, това го правих извън екран. Да, това е от този епизод, кой знае колко дълъг стана. Вече може би мина 15 минути, не знам. Да не стане само като първи епизод дълъг да скучи. Сега не ми казва, че ще паднеш. Да. Това ще е от този епизод. Както казва моят приятел, надявам се да ви е харесал. Още 64 кабелстон. Перфектно. Не, той кабелстон го съпираме и тъй на вятъра. Горехички е кабелстон. Мале. Екипировката ми. I am so... Да ни казвам къв сюпет. Чао. Ще трябва да си имам.